част от срещата. Йоанис Питас получава дълга топка от Шопов. Фия достига. Питас срещу Валентайн. Тасев оказва подкрепа на Питас. Кипърът с подаване за Иван Тасев. Спиране на Тасев. Удар, спасяване на Шейтанов. Много трудно. Сигурно тук идеята на Тасев беше съвсем друга. Само че предимство от него. Вион. Опасна топка към Лиам Купър. Валентайн обаче я посреща ето с глава. Още един път Валентайн се справя. Подаването беше в краката на Мика Пинто и той не успя да си шига позиция за триане. Джеймс ето пак стреля. Септември София обаче трябва да бъде внимателен с тази позиция на върха на наказателното поле, тъй като няколко пъти от нея се открива шанс за стрелба. Това каза Кючуков, което са много интригуващи думи. Джеймс ето с хубав удар, спасяване на Шейтанова. Да не се набляга толкова на тактиката, на идеите, а по-скоро на свободата. Получи свобода да стреля. Лукило. Никакъв шанс за пореден път за Питас да стреля с глава. Още едно центриране. Този път Лапеня. Браво в Шейтанов. Произведе опасност и тази опасност можеше да се превърне в победен гол, тъй като той тръгва към от линията с дрибъл. Измъква се между двама. Фаетон стреля, само че топката му отиваше към Линцет, след което Лукило. Нов корнер. Точно към шотландеца е насочена топката. Шейтанов избива. Шанс обаче за Чорбаджийски. Той пада на тревата. Джеймс Ето! Гол! 96-та минута. Четвърти удар на Джеймс Ето се превръща в попадение. И то вероятно в победно такова. В първия двубой на Александър Томаш като треньор на ЦСКА. Джеймс Ето беше от другата страна. 6 пъти в ЦСКА, 2 пъти в Спартак Варна. По всичко личи, че този гол, ако приемем, че остане победен. Прегръдка между Бай Добри и Томаш. А гол беше и много красив. Може ли да се намери нарушение срещу Димитър Шейтанов? На пръв поглед не. Няма и кой да пречи на видимостта на Шейтанов от гледна точка на потенциална засада, тъй като зад гърба на Шейтанов имаше поне 3 полеви футболисти на Септември София. А може ли пък да се търси препъване на Чорбаджийски спрямо Валентайн, който отиваше да блокира